Здравейте, вие отново сте в група Хернзи. Сега ще ви покажем видео как да си направите сок с 0 калории. Здравословен за закуска, може нищо друго да не закусвате, освен този сок по нашата рецепта. Установихме, че от този сок един наш приятел отслабна за 1 година. Сега ще ви трябват сокове от касис, портокал и теди сокче. Слагате съвсем малко теди сокче обаче. Да. Ето това. Сипвате бананите, но първо ги нарязвате в една купичка. Ще ви трябва и пасатор. Слагате и много лимон върху бананите. Знам, изглежда гадно сега, но после ще бъде най-вкусният сок на света. Сипваме от портокалът. Това е достатъчно. Сега ще сипем и от новия касис. Това също е достатъчно. Сега ще сипем и от теди. Сега взимаме пасатора и го включваме. Започваме да пасираме. Изглежда вкусно. Да видим дали сме смяли бананите. Сега проверка. Не, трябва още малко. Ето пасатора. Включваме го. Сега да видим дали сме... Няма. Добре. Няма нито едно бананче. Дайте още малко, за да стане прекрасно. Мисля, че вече нашият фреш е готов. Сега, така, мили гости, да го сипем в чашки. Както виждате, става бързо. Лесно и здравословно. Само сипи го в каната. Не, няма да става в каната. Чак. Така, сипвате го. Чашки. И така, да не забравяме, най-накрая, слагаш малко здравословно какао, в което няма никакви калории. Да. После го разбъркваме. Извинете, но да не си помислите, че това е Nesquik. Това, че видяхте опаковката, не означава, че е Nesquik. Просто нямахме опаковката от биокакаото, ни се скъса и изглежда вкусно. Добре. Каква вкусотия! Сега Вики ще го пробва от групата Хернзи. Вики. Нали е много вкусно? Това е най-вкусният шейк на света. Всъщност е много вкусен. Да, наистина и аз го пробвах, много често си го правим за закуска. Много е вкусен. Направо... добре, това беше от групата ни Хернзи. Ще правим и още видеа за вас. Смешни, експерименти, рецепти, всичко, което си помислите. Сега коментирайте и харесайте. Благодарим ви!